Здравейте! Вие отново сте с предаването АО студентите. Аз съм Йоана, тук до мен е и Петя. И тук са и нашите прекрасни гости тази вечер. Бихте ли се представили първо с няколко думи? Здравейте, аз се казвам Иван Димитров. Студент съм първа година в специалността медицинска сестра. Семейен с едно дете. Да. Здравейте, аз съм Полина, на 35 години съм, втори курс медицинска сестра съм, омъжена съм и имам 2 деца, 2 големи дъщери. Ани? Здравейте, аз съм Анета, на 47 от Казанлък и също имам 2 деца, медицинска сестра, втори курс съм. Как решихте да се насочите точно към тази специалност? Още от дете грижата към някого беше нещо, което ми носеше невероятно удовлетворение. И макар житейски обстоятелства много дълго да ми пречеха да поема по този път, усещането, че тази професия е моето призвание, никога не ме е напуснала. Добре, Иван, ти? Всеки, който си избира професията, следва някакъв пример. Дали на родител, дали на съседа с хубавата униформа, пожарникар, полицай. Моята причина е малко по-тривиална. Аз преди 1 година загубих работата си, прекратих взаимоотношенията с моя работодател и като поговорихме с моята съпруга, дълги години работехме и отдавахме по-голямата част от живота и от времето си на работата. И тъй като тя е лекар, ми каза: защо не изкараш за медицинска сестра на образование и да започнем да си работим заедно, хем ще си прекарваме повече време като семейство. И така, това е моята причина. Колко хубава причина! Аз съм Полина. Моята причина е, че не успях на 19 години да осъществявам мечтата си да бъда медицинска сестра и да завърша това образование. Но след толкова години по-късно, мисля, че вече мога да го направя. Започнах и мисля успешно да се реализирам в тази сфера, понеже рано или късно всички мечти се сбъдват, но трябва да се работи върху тях. Не се притеснявайте, ще кажа. Аз Йоанка ще я оставя настрани в този разговор, защото тя е най-малкото ни тук, но и аз съм така на около вашата възраст и сега започна. Да, 3 курс съм, но все пак и аз сега уча, така че никога не е късно, ще кажа аз. И много интересно, искам да попитам как... Първо ще питам Иван обаче и след това ще кажете вие. Как виждате ролята на мъжа в тази професия? Да, определено този въпрос е към мен. Не и към колегите, които виждат, нали? Да, защото аз съм го избрал тази професия да я работя. Значи, професията медицинска сестра е силно феминизирана. То самото наименование медицинска сестра, нали, си остана в България, но аз смятам, че мъжете имат място в тази професия, защото те са по-силни, по-издръжливи, нали, което ги прави желание в много отделения. Съответно, не отричам ролята на жените, защото те пък са по-прецизни, по-грижовни като майки, като бъдещи майки. Така че според мен един смесен екип от мъже и жени е най-добрият възможен вариант за всяко отделение. Да, и аз така смятам, че във всяко едно отделение имат нужда и от мъже медицински сестри, защото работата е тежка. Понякога пациентите са в състояние, в които нямат възможността да се предвижват сами. Тогава трябва много усилия от страна на медицинските сестри, както в звена като спешна помощ, по-интензивните отделения. Навсякъде мъжете са на почет. Така че ако повече мъже се мотивират и го работят това нещо, мисля, че в отделенията ще бъде много по-успешно, работата ще бъде разпределена и ще има нужната сила и подкрепа. Да не се чувстват само като сила, с която да ги използваме, но и самите пациенти гледат на тях със съвсем друго око и имат доверие. Не че съм влизала в много отделения, но аз съм виждала доста мъже, не като да няма мъже май в... Вече да. Да, вече има, но вече не срещаме. са така, нали, предимно са, може би 5-6% нещо такова е към момента. Поне да. Това, което виждам. А някой от вас, ще започна така въпроса, някой от вас в момента работи ли по тази специалност? По тази няма как да работим, но сме в тази сфера. Да, тази сфера, да кажем в тази сфера. Всеки от нас работи в тази сфера.
И сме в обстановката и виждаме нещата как се случват ежедневно. Значи не знам как по-точно бихте могли да ми отговорите как си представяте първия ден след завършването си, тъй като вече сте горе-долу в тази сфера. Така че... Не, различно е тогава. Съвсем различно е. Да. Със сигурност отговорността ще тежи. Отговорността на взетата диплома ще тежи много повече. Да. Полагам. Ние, че сега няма отговорност, ние, че сме безотговорни, но дипломата вече ти ги осигурява възможност да работиш сам и така трябва да се справиш. И отговорността. Тогава вече имаш повече отговорност. Разбира се. Да, аз нямам търпение да дойде денят, в който да бъда дипломирана медицинска сестра, да мога съвсем спокойно да работя по професията си, без да се притеснявам колко още ми остава от образованието, да вдъхвам доверието в пациентите и да правя всичко с лекота. Защото да бъдеш сестра не е достатъчно. Трябва да бъдеш най-добрата сестра и да полагаш тези усилия. А колко години е при вас? 4 години. А вас не ви тормозят 6 като другите. А след това, който желая, може да се запише още 3 семестра допълнително за магистратура здравни грижи, за управление на здравни грижи. Е чудесно. Да, което ви дава. Разбира се, живота е пред нас. Ние на тези години сме стигнали до тук, нищо не се знае, може и за напред. Да. Тази магистратура позволява и бъдещо развитие. Да. Защото без тази магистратура не можеш да постигнеш нивото старша сестра, главна сестра в болница. Така че магистратурата е логична стъпка, която да следваме. Това е много хубаво, нали, че го мислите така, защото не всички го мислят така. Никога не знаеш къде може да ти послужи. Разбира се. Тази диплома и коя врата може да ти отвори. Затова човек според мен, ти вече като веднъж се започнал, мисля, че трябва да се сбъдват до крайностите. Да. Има ли учебна дисциплина, която най-много ви затруднява на този етап или не? Аз съм минал само един семестър. Нямах трудности в първия семестър. Сега ще видим бъдещето. Може би колежките ще кажат повече. Всичко е трудно всъщност. Ако трябва да сме честни, всичко е трудно. Да. Но с нужното желание и упоритост, мисля, че нещата се получават. Има и по-трудни дисциплини, но като цяло нещата са допустими. Не е нещо, което не може да се покрие. Преодоляваш го, щом го искаш, стигаш. Това е. Но няма как да не е трудно и да няма високи изисквания, когато работата е с пациенти. Разбира. Както моя позната счетоводителка каза, какво при нас да объркаме, най-много да фалираме една фирма. А ние най-много да уморим пациенти. За медицинската сестра и лекарите, съответно, опасността е много по-голяма и е за пациентите, за живите хора. Така е. Аз щях да попитам всъщност какви са, да кажете, някои от дисциплините, които сте имали до момента, тъй като имам доста приятели вече в медицински факултет и вече знам какво учат. Поне до 4-5 курс вече са ми казвали. При вас как е? Ние започваме в начало, още първи курс с по-основните дисциплини, като анатомия, физиология. Учите всичките си? Да, всичко. Това са основите. Това са основите, няма как. Сега вече неврология, хирургия, най-различни микробиология. Минаваме през всички. Имаме много сестрински грижи, най-различни специални сестрински грижи за различните видове заболявания на пациентите. Изучаваме всяко нещо по-отделно, за да може да познаваме тематиката и след това да се грижим пълноценно за всеки един от болните си пациенти, според зависи в какво отделение се намираме. Много ли е тежка тази анатомия и неврологията? Защото аз така имам седна да ги чета по други мои причини и само ги гледам още отстрани и се чудя кога да ги започна. Мисля, че анатомията е изпита, за който най-дълго съм учила. За него съм се подготвила сигурно около месец, всяка вечер, за да мога да запомня всичко с латинските си наименования. Това е с латинските наименования? Да, при нас. Добре, ще оставя за друг период, тъй като едно от най-любимите ми неща е клиничната психология. И знам, че ще ми трябват тези неща, ако реша да запиша. И затова само ги стоя и само ги гледам настрани. Анатомията, неврологията и още нещо имаше, което трябваше да уча, обаче тези двете са основните. Но само стоя и ги гледам отстрани все още. Не съм решила.
какво бихте казали, ако някой човек, ваш близък приятел, реши да запише вашата специалност? Бихте ли я препоръчали? Разбира се. Винаги. Правя го. Ако се чудиш дали тази професия е за теб, задай си въпроса дали си готов да бъдеш до хората в най-трудния момент, когато са най-уязвими. И ако отговорът е да, знаеш отговора. Вие на какво мнение сте? Да, също бих подкрепила мои близки, всички познати, които ме питат, но най-важното е да чувстваш, че искаш това да правиш, защото иначе няма никакъв смисъл да работиш тази работа, ако в себе си не притежаваш хуманност и търпение, всеотдайност към пациентите, защото в тази професия трябва да имаш безкрайно търпение, милосърдие и няма как просто да отидеш на работа и да чакаш дените да мине. Всеки нека да работи в сферата, в която се чувства в свои води. Ако след 12-часова работна смяна ти се чувстваш зареден с енергия, имаш си ли да се прибереш и да продължиш вечерта с семейството си и да намериш време за себе си, значи това е твоето място. Ако ти тежи, това не е твоята сфера, в която да се развиваш. Аз също бих препоръчал който и да се запише в университета и да следва мечтите да стане медицинска сестра. Трудно е, както говорихме, не е лесно. Има доста предмети, анатомия, физиология, сестрински грижи. Да, не бива да се пренебрегва, това са сериозни предмети, но удовлетворението да помогнеш на болния човек, а това е човека с най-голямата нужда, защото човек се чувства с най-голяма нужда от помощ точно когато е болен. Няма как да не се съгласим с това. Това удовлетворение е стимула, който със сигурност препоръчвам. Казвам, че ще помогне на който и да се запише да преодолее трудностите в ученето. Здравейте! Вие отново сте с предаването Ало студентите. Петя и Йоанка сме. И тук с нас са нашите гости Анета, Полина и Иван. И аз ще продължа въпроса, който така допълнение към въпроса, който ви зададохме преди да чуем нашата музика. Доколко, може би е към жените малко повече, доколко влияе да бъдеш емоционален в тази професия, защото хубаво казахме, нали, да сме много търпеливи, да можем да искаме да се грижим за хората, да помагаме на хората. Ще ви дам аз пример. Аз много обичам да се грижа за хората, много обичам да помагам на хората, но аз ще рева заедно с тях, като ги видя, че не са добре. Значи аз не съм за тази професия, освен че ще видя кръв и ще препадна, нали, това са вече подробности. Говорим за емоционалната част, особено жените знаем, че сме малко по-емоционални. Затова питам първо вас, но ще каже и Иван, разбира се. Според мен в един момент, в който няма как напълно да претъпиш всички емоции. Има моменти, в които наистина нещо те разтърпирва, случва се определена ситуация, в която се натъжаваш, няма как да не усещаш болката на пациентите срещу теб. Но в този момент ти събираш сили и продължаваш. Просто гледаш да изхвърлиш от съзнанието си всичко, което се случва, да можеш да се средоточиш, да отдадеш нужното внимание и грижа към пациента, да съвършиш всичко, което е назначено от лекар, за да бъдеш пълноценна. Ако се отдаваш на емоциите си, естествено, както каза, че не си за тази работа. Мисля, че перфектната медицинска сестра трябва да притежава това чувство. Да претъпява емоциите си в най-тежките моменти. Някой нещо да иска да допълни? Не. Много самодисциплина трябва. Не са добър помощник емоциите като цяло. В това отношение мъжете са привилегировани, защото те са балансьорите ни, когато ги има. Да. Аз даже с някои ваши колеги, нали, но които учат за лекари, и съм казвам, значи сериозно вярвам вече, че те се раждат без чувството за стрес и едно е такова равно нещо. Без емоция, с пълно спокойствие. Какво ти да се случва, те са така, като
Не знам как да го кажа. Ами това е като свръхсила в униформа. Това представлява. Това е просто нещо, което на тях им е заложено. Те така носят го в себе си. И с времето са поработили и върху този момент, за да може емоциите да ни влияят. Явно се раждаш за тази професия, не ставаш по време. Йоанка, нещо да попиташ? Ами бих попитала, кои умения смятате за най-добри за медицинските сестри? Ние може би до някъде и казахме това с търпението. Да. Съпричастността. Ако я няма, си просто изпълнител на някакви действия. И точно съпричастността дава на пациентите силата, увереността. Това е, което не забравят. Да. Създава доверие, някой път лекува повече от медикамент. Има такива моменти. Да, според мен медицинската сестра е единственият човек, който може да каже на пациента всичко е наред и той да й повярва и да накара лекар да дойде по най-бързия начин само с поглед. Умението, което притежава медицинската сестра, най-добрата за мен трябва да бъде тази, която знае във всеки един момент къде се намира изето на пациента, колко милилитра остава още разтвор в системата, на кого е разпределена храната, трябва да умее да разговаря и да чува всичко какво се случва около нея. Трябва да бъдеш съсредоточена и в същото време усмивката ти никога да не слиза от лицето, за да създаваш спокойствието в пациентите и те да вярват в това, което правиш. Защото тези моменти са свързани. Лечението и психологическия момент са наравно през цялото време. Пациента има нужда от твоето чувство за съпричастност и да усеща, че ти го разбираш и влизаш в неговото положение. Напълно подкрепям Поли. По време на обучението всяка медицинска сестра получава специфични умения за манипулации, за познания за лекарства, познания за лечение, но истински добрата сестра, според мен, както каза и Поли, трябва да е психолог. Тя е най-много време до пациентите, те са с нужди, с болки, тя трябва да е психолог, за да може да им съчувства, да ги успокои и да започнат те да се чувстват добре и от самото държание, не само от лечението. Това е моето мнение. Добре, аз сега обаче ще ви включа това. Доколко сте запознати с психологията? Изучавали сме медицинска психология, както и детска психология, така че имаме познание до някаква степен за психиката на пациентите, за техните емоционални състояния и как да балансираме нещата във всяка една дадена ситуация. Аз ще ви дам още едно такова решение, ако желаете, ако ви интересува и ако имате изобщо време за да го направите. Но в педагогически факултет, не знам дали знаете, открихме клуб по психология, в който включваме различни обучения от време на време, лекции такива, така че и са безплатни. Така че ако ви е интересно, може да влезнете да научите нещо допълнително за психологията. Освен, ще правим някой ден и по-сериозни така обучения, но за сега сме само на така. И даже с онлайн лекциите. Днес имахме една. Един ден правихме и при вас медицински. Тя беше за следродилната депресия. Заедно с медиците. Не знам дали стигна до вас тази информация. Да, разбира. За това ви казах най-вече за времето, че ако някой ден ви е интересно, може да се включите. Яни? Какво искате да промените или подобрите в системата, когато влезете в професията? Това е моят любим въпрос. Че всеки обича промяната и всички искаме да е идеално. Идеална професия няма, идеално заплащане няма, но мисля, че едно от основните проблеми в професията медицинска сестра и недостига на това да няма сестри по отделенията, да се налага да работят хора без медицинско образование и пациентите да получават по недостатъчно добри грижи, така да се изразя, е в заплащането. Мисля, че не е нормално да прекарваш толкова часове в грижи на болните,
да нямаш време да подвиеш крак, да минаваш от 4 до 7 км на ден, над 13 000 крачки, за да обслужиш пациентите и накрая заплатата да не е удовлетворяваща. Лишаваш семейството си от време, лишаваш себе си от всичко и поне да има някакво удовлетворение. Ако това могат да коригират, мисля, че ще успеят да съберат много повече персонал. Това е едно от основните неща. Хората се влияят и от заплащането. Разбира се. Ани, ти какво смяташ? Подкрепям Поли изцяло. Бих искала да видя повече уважение към професията медицинска сестра. И съответно там ще дойде и моралното, и професионалното, надявам се и финансовото подобрение. Да се надяваме, Иван? За един отделен човек е много трудно да промени системата. Трябва всички да сме обединени, за да се получи реална промяна. Естествено, в историята има много хора, които са успели сами да променят историята, както е Флоренс Найтингейл, може би най-известната медицинска сестра. Както днес празнуваме нейния празник, сестринството. Аз лично се опитвам и сега и за в бъдеще се надявам да има повече усмивки и добро настроение. Много е важно. Може ли да ни кажете малко за днес, за вашия празник реално, защото празнувате днес? Да, днес честваме Световния ден на сестринството и искаме да кажем, че празнуваме не само професия, а призвание. Както казах, това понякога е свръхсила в униформа. Много са нещата, които изпълнява една медицинска сестра. Наистина всичко това понякога те затруднява емоционално, но има и много положителни неща. Най-вече искам да кажа, че се надявам един ден наистина в отделенията, както се страхуват да не останат без лекари, да осъзнаят, че лекарите без медицинските сестри не могат да съществуват и да бъдат признати и уважавани, както навсякъде в Европа. Някой нещо да допълним? Мисля, че беше напълно изчерпателно. Аз бих искала само едно нещо да кажа, че съжалявам изключително много, че нямаме камера в нашото студио, защото не ни виждат слушателите, защото гледайки ви, докато говорят, за да обясня на нашите слушатели, докато говорят, аз ги гледам и тримата. Просто лицата им излъчат колко обичат тази професия. Толкова влюбени в тази професия не съм виждал. В някоя си професия рядко виждам хора. Буквално говорят, им греят лицата. Не знам. Йоанка, не знам ти дали го забеляза, но просто... Забелязах, да. Особено Поли тук, всеки път само като каже медицинска сестра, вече усмивката и стига до ушите от щастие. Не случайно са избрали тази професия и се надяваме за в бъдеще да продължават с този ентусиазъм, защото е тежка. Колкото и хубави моменти и не толкова хубави, но има и малки по-тежки моменти. Така си мисля. Мисля, че има сериозни тежки моменти, то повече по-голямата част от ежедневието на една медицинска сестра. Да, по-голяма част от ежедневието има и такива моменти, но сега ние няма да гледаме само негативната част. Ще гледаме и позитивизма в професията. Всеки да е удовлетворен от свършената работа. Стараем се максимално да сме удовлетворени от това, което сме свършили. Добре, значи ние имаме втора година сте, първа година. Имате няколко години да завършите, да вземете магистър. Аз ще ви сложа след 10 години. Как си представите себе си в тази професия? Или какво, може би, бихте направили повече като обучението тогава? Виждам се реализирана точно в тази професия. Това ни е ясно само от погледа на нас, поне. Уверена, добър професионалист и предаваща опита си на следващите. С огромно желание и ентусиазъм. Аз виждам себе си като операционна сестра. Виждам се в операционна, хирургична операционна сестра. Обичам точно това. Екстремните неща. Още като вляза в операционна, да знам конкретно какво искам, какво чувствам. По самото усещане се водя. След 10 години се представям там. Една успешна, реализирана и знаеща какво може медицинска сестра.
А след 10 години си представям все още с желание и енергия за работа, за обучение, тъй като обучението свършили и човека е свършил. И най-вече все още посрещаш и изпращаш пациенти с усмивка и с добра дума. Надяваме се наистина това да се случи след 10 години, така да имаме малко като картинка какво точно сте си представили, какво точно се е случило. Но до тогава има много време и ви пожелавам най-вече успешно учение и да се реализирате все толкова повече. Сега. И как нещо така последно, какво послание бихте отправили към колегите в случая днешния празник, към вашите колеги? Честит празник на всички медицински сестри. Нека не забравяме, че ние сме лицето на грижата, силата зад усмивката и тихата опора в най-тежките часове. Да бъдем горди с професията си, да отстояваме себе си и никога да не губим човечността си. И ако ме позволите, едно голямо благодаря и към хората, които правят от аз искам до аз мога, нашите преподаватели. Благодаря на всички тях. Аз искам да пожелая на всички медицински сестри по случай празника и на всички бъдещи, които искат да бъдат такива. Бих им казала, че това е професия, която е по-точно мисия, а не само професия. И да знаят, че всеки ден сестрите са тези, които са до пациентите и отдават своята грижа, внимание и състрадание. Трябва всеки един от тях да го притежава, за да работи това нещо. Те са силата за спокойствието на болните, ръката, която винаги могат да хванат, когато имат нужда от нещо. Затова не се колебайте и ако това е вашето, ако се чувствате на мястото си, ако усещането ви е в първия момент, че вие сте на правилното място, проблеми винаги има, трудности винаги се срещат, но е въпрос на желание и организация да се случат нещата. Благодарим на нашите преподаватели и на вас за прекрасната вечер. Аз бих пожелал на всички медицински сестри, преподаватели да бъдат здрави. Лекувайте пациентите не само с манипулации, с лекарства, но и с усмивка и добра дума. Те имат нужда от това. Най-вече. Благодарим ви, че приехте нашата покана и че бяхте наши гости.